И какво стана на всички? Здравейте на всички, аз съм Алекс и това е едно влог видео на 4К на 60 FPS. От кога исках да кача аз едно видео така на 4К на 60 FPS. Плавна картина. Както виждате има стабилизация. Това е Galaxy Z Flip на Samsung. Това е Galaxy Z Flip 3 5G 8 RAM 128 Z Flip 3 за 1700 лева телефон. Снима брутално и може да се удържите като камерка буквално, защото е с гаваем дисплей. Да, и може да се го държи като камерка. Това не ме притеснява, защото все пак, знаете, малко е така, около 1-2 минути ще го качи в YouTube. И тук в Западен парк, къде към работа. Да, момента върва. Навънка е жега, страшна жега, това няма много батерия. Така че ще бъде това кратко видео, няма да бъде много дълго. Все пак, това буквално като камера го държа. Сега ми трябва само едно стативче тук и смешец. Това е Samsung Z Flip 3. Да, Z Flip 7 излезна, но Z Flip 7 няма хеви. Защото те буквално са едни и същи. Всичко е едно и също. Само че има повече оперативна памет и повече вградена памет. Z Fold 7 е като таблет. Буквално телефон таблет. Да. Малко да видите кристално качество. Защото отдавна моите клипове на 1080 справях да ги качвам и сега на 4К на 60 директно. Дигам левела на снимане. Така че, да. Два микрофона, три микрофона. Три микрофона, два долу и един горе. Демек сега би трябвало да ме чуват от всякъде, защото е с три микрофона. Сега някой спомисли, че държа камера, ама не камера. А е Z Flip 3. Тънък е страшна жига. 37 градуса ли не го знам. Мога да зумвам до 10. До 10 е и там. Ама няма смисъл, защото все пак развалям формата. Ай, буквално аз как съм снимал, свикнал е така да го държа и сега изведнъж е така ми по-удобно ми е на ръката. Ами така че това от видео да пазя батерията и така.